Тренировката започна с противотанковите взводове от състава на 3-ти и 10-ти батальон. Стрелбата беше изпълнена от разчетите на СПГ-9, а ръководителят на учението, майор Костадин Костадинов, разказа защо тренировката се провежда на полигон Сливница. Значи, целите са да се повиши появата на тренираност на артилерийските формирования от 3-ти и 10-ти механизиран батальон. Като основният проблем е, че не разполагаме в близост до пунктовете за постоянна дислокация учебни полета, които да позволят подготовката в пълен мащаб на артилерийските формирования. Тренировката продължава на наблюдателния пункт, където командирите на взводове ще дадат огневи задачи. Военнослужащите, участващи в тренировката от 3-то бригадно командване, са 60 артилеристи и поддържащи формирования.